И здравейте, приятели! Добре дошли в канала Левски фенове ПЗ. Днес ще играем на Grow Garden. И да. Ето сега натискам Grow Garden. Това ми е новия акаунт. Играл съм само с един приятел. Ако някакси има хора, които се интересуват от Grow Garden, да ми пишат и ще играем с вас на видео. Това е моята градина. Тук watermelon. Какво покавам още интересно? Apple. Дървото. Тук и там. Също така, мисля, че върнаха Coconut, както си, Dragon Fruit Seed. Май мисля, че беше ново Grape Seed, мисля, че беше, или ново Mushroom Seed. Имах, затова забравях, Mango Seed. Много го искам. Така, нека да видим на другите градини. Аз май имам най-добрата градина от всички. Мисля в Gear Shop да отидеме. И ако ви хареса това видео, може да пишете поне един коментар да се напише, защото не съм чак толкова известен. Но моля да напишете поне един коментар да продължа ли с до когато. В смисъл до когато да стана много добър и мангото. Което може да стане в това видео. И ако стане. Чакай само аз ли видях бамбулета. Имах и бамбук. Бамбука не е като останалите, като мангото. Йой, сега си имам мумел. Хайде. Да се опитам да скамвам хората. Хайде бе, брат, нищо ли няма дори? Хайде, това ще... Хайде, първата ни мутация. С този мелон, watermelon. Хайде. Моля да паде тази мутация. Watermelon. Какво искаш, ма? Айде, ще се опитаме на евенти да получим таки повече мутации да фане. Но иска голямата. Дия, но пак е нещо. Това Coconut. Това какво е? Coconut. Това какво е? Coconut. What the fuck? Хайде да отиваме да си вземем нещо. Моли, дайде. Моля още едно нещо. И това... това е това? Това е много голямо. Не, че имам това ще селма. Това... Ако имам нещо друго. Изкарва пари, ама не чак толкова. Брат, как ще няма нищо в шопа? Разочарован съм. Какво е това? Томатото. Това какво е? Авокадо, киви, иде. Или авокадо, не знам какво е. Така. Мулите. Искам муммелан.
Ако се чудите защо ми е такъв гласа, вчера виках като... не знам как да го измисля. Извинете. Така. Welcome to this channel. Show me the gear shop. Updated. Много ме интересува. Само ми кажи, че големата аудиня. Не, тая. Чакай, има две мутации също. Winterstuck и Moonlit. Чакай да бъде. Ще има Winterstuck. Аз и Winterstuck. Какви са тия неща, брат? Най-накрая нещо бъде. Брат, ти ебаш се с мене. Моля ми кажете защо правят това с мене. Моля те, кажи ми. Много хубави работи, иначе ще изпраскам в лицето. Сам сиц. Да, добре. Ти си много хубав. И искам. Четири колко на те е толкова голям? Майко. 32 колко на те е толкова голям? You can nose the flowers. I sit for hours. Аре бе, кога ще става ден, бе? Аз май имам най-добрия. Най-доброто. Аз имам най-доброто. Ще се тагна в... ще се тагна. Това да не е TikTok. Коста, брат. Аз забравих, че имам... Water Candle. Ай, виж как се... Сиц. Коста, брат. Никой не ме интересува. Бамбуси! Нападай. Попкин, нищо не дава. Мангосита няма. Много се дразна. Това е най-голямата лъжа в света. О, брат, аре бе. You can ask for pussy. My pretty pussy. Хайде бе. You can use pussy. Не бе, защо? Паци, защо е? You can use flowers. Я да ви Moonlit. Колко струва? Това трябва да иска. Да, скъпо колкото на баба ми газа. Брат, защо мела е по-скъп? You can have a pussy. My pretty pussy. Yeah, my God. My pretty pussy. Се опитвам да качвам все повече видеа. You can ask for pussy. My pretty pussy. Брат, това стигна. You can ask for pussy. My pretty pussy. What the hell? Аз какво станах, бе, брат? Какво станах аз, бе? Брат.
Ей! Какво е това? What is that, bro? What is that? Ако искате е подпис. Най-добре. Така. Това е силата на Hix Screen Recorder. Ето, мога да видите. Мога да паузирам видеото, мога да обработвам видеото. Facecam мога да имам. Но фейскама ще е... Когато стигнем 10 абонати. You can ask for pussy. My pretty pussy. Чакай, тук ще си го изкарам. Айде бе. Айде бе, то не иска. Баба ти. Айде, you're pretty pussy. Айде да чакаме за си чопа, защото искам си мангото. Искам да се отнася за мангото. Ембърлерито е 1 милион. Джандо, ако гледаш това видео, сега ще му говоря на български, защото съм... на български. На английски, защото той не разбира. Please, Джандо, please, give me candy blossom and mango seed. Please, 5 mango seed and 5 candy blossom. If you want things, I want to kiss you. I want to kiss you, bro. You're my heart. Yes, I like Grow a Garden. I like this game, and I like for a proof, I will like one garden. Bro, here is a follow for you. See, bro, I'm the best. I'm the best in Grow a Garden. Добре, стига толкова циркове. Нека да се преструваме на Баба Яга English. Моля те, кажи ми, че има нещо. Ти си грозен мингил. Поне Sugar Apple да имаше, бе. Поне Sugar Apple да имаше, бе. Ти ми си заредил. Това. Блуберини, октопусини, строберини, сиделини и карот, брат. А пробвах карот метода. Не работи. Повярвайте. Не работи. You can ask for pussy. My pretty pussy. Та така. Латъркенини. Авокадини. Блуберини. Така. Сега сел на повече от 20 000 да абонираш. Айде абонирай се, бе. Айде абонирай се. Айде, няма оправдание, няма мания. Айде, моля ти се, брат. Поне ти, бе, брат. Виж колко голям бамбука, бе. Той е по-голям от баба ти. Чехала. Нищо, моя чехала е по-голяма, ама... Брат, ти стига, бе. You can ask for pussy. My pretty pussy. Добре, ти си запазен мелон. Дай да видим такъв мелон. И... добре. Не. Теб няма да те питам. Теб няма да пипам. Разбираш ли? Ти. Да, ти. Точно ти.
Така. Ти. Да, ти. Точно ти. Дай ми много пари. Разбираш ли? Разбираш ли? I want to sell my inventory. Или 16 000 прод. Какво става, брат? Какво става? Искаш глокинг. Искаш глокинг. То мисля, че тия поредите трябва да са по 48 минути. Не, по 30 минути. 30. Трябва 30 минути. За да да фараме нещо в си шопа, да имаме повече шансове. И който гледа това видео, да е жив и здрав. И много късмет. И да Burning Blood. И Sugar Apple. И Ember Lily. И Beanstalk Seed. И Cacao Seed. И Pepper Seed. И Mushroom Seed. И Mango Seed. И Pepper Seed. И Grape Seed. И Mango Seed. И Dragon Seed. И Cactus Seed. И Coconut Seed. И Bamboo Seed. И Apple Seed. Не Apple. Без Apple Seed. Да се... Ще получи, ако дари само един лайк. Ако си стигна толкова напред, пиши ми в коментарите. Бибитко. Къде е Бибитко? Бибитко, Бибитко. Бибитко. Бибитко, не те виждам, Бибитко. Бибитко. Бибитко, Бошо. Къде е Бибито? Брат, изкачих си. Бибито, къде си? Бибитко, Бибитко, моля те, кажи ми. Абонирай се. Иначе. Аз. Грозния. Си се връща. Ще ти направя прическата. И тя ще rotate perfect on the sides and 16 guard. Твърде много съм гледал TikTok, така че просто не ме хейтете, бе. Моля. Знам и Skibidi Toilet, брат, че вече има нов. Защото гледам всеки ден Skibidi Toilet. То в смисъл, кой не гледа? То който не гледа, той не знае къде се намира. Така, каква ще има? Така, молиме Джандал за молитва. Молитва на Джандал. Добре, искам всички. Братле, нареждам се при тебе. И една минута тишина за Диего Джота. Айде 20 секунди. Алоe вера. Алоe вера, ти е баш, бе. Писливи. Галфлауър. Добре, събота. Качвам много. Добре, да се разберем. Няма как толкова, ще направя някакъв шорт. Нека да видим. Даже на 30 абоната ще си покажа лицето. Ще покажа това видео на всички мои приятели. Ще кажа да се абонират. Ма чакай малко. Мой единствен приятел е Слави Кушара. Нали? Даже специален поздрав за него.
Слави. Моля. И там някакво така. Моля. Дай ми клашвит. Да, така, окей. Seeds. Кога ще разтокваш ти, бе? Значи чакаме за мангосида, мангалсида и кактусида. Ако не излезне един от тях, или колконатосида, или бамбусида, или ако не направя мелан. Сестра ти ще роди след 9 месеца, след 12 месеца. Виж колко е голяма ябълка. Кажи ми колко е Word. Продам всичко. Беги, как скаш ти? Дай ми парите. Сега. Така. Коста, Рафаел Лео. Искам от тебе да напълниш мангосида, който го криеш който го криеш тук отпред мъжката част, която не е нужда да казваме. Или тук в градите, дето Ивка Бейби. Винаги се опаква за това. Така. Сега. Нито коконцит, нито манго. Ти се ебаваш с мен. Не, ти се ебаваш. Повече няма да игра тази игра. Чао. Фърлям се. The game is the best. Да го чуе Чандъл. Please. If you don't give me mango seed, Jandal, I will jump. I give you 3 seconds. 1, 2, 3. Why, bro? You saved my life. I love you, Jandal, bro. You're my gentleman. Oh, yeah. Добре, това видео приключва точно сега, защото ми се спи. Вижте колко е часа. Смисъл. И да, ще се опитам да го обработя. Ох, майко, колко ще зарежда. И... Ай, чао. Поздрави от Теодор Бошков, фен на Левски и да.